Здравейте, аз съм Любо и днес ще ви покажа как да завиваме серпентини. Това е на практика до развитие на основните техники за завиване с следните особености, които имат серпентините. Това са завои на 180 градуса по пътеките, обикновено върху тесни пътеки. Така че това е едната особеност. Нямаме много място да маневрираме. Това предполага, че трябва да завием с съвсем ниска скорост, което пък предполага, че трябва да пазим и много добър баланс. Още повече, че обикновено от едната страна на пътеката има стръмен склон или дори пропаст. Не на последно място, настилката на пътеката много често е лоша, което изисква освен добрия баланс, много добро боравене с спирачките, което е необходимо и за самата техника на преодоляване на серпентините. Тъй като ако спираме на тласъци, това ни вади от баланс и ни вади от баланс точно в най-важните точки от завоя. Така че преди да започнем в реални условия да караме по серпентини, е важно да минем през упражненията за баланс, през усвояването на плавно спиране, което да е постоянно, но без тласъци и да е достатъчно финно, и нещата, които сме говорили общо за завиването. Гледане, позиция на тялото и така нататък. Конкретно как се взима една серпентина. Първо, идвайки по пътеката, трябва да намалим скоростта до наистина съвсем ниска скорост, горе-долу като на пешеходец или дори понякога до спряло положение. Захождаме, като се опитваме да отидем колкото се може по-външно на пътеката, във външния край на завоя. Оттам, когато сме в най-външната точка, при върха на завоя, апекс се нарича върха на завоя. И когато той има външен и вътрешен край. И когато сме стигнали нивото на вътрешния край на апекса на завоя, точно там трябва да започнем завиването, което при серпентини се осъществява с кормилото. Завъртаме кормилото, продължаваме да натискаме спирачките съвсем леко и плавно, така че колелото да не блокира, гумата да продължи да се върти, но в същото време и да спира. Много е важно в този същия момент да извъртим тялото колкото се може повече към завоя, да гледаме изхода на серпентината и да пазим добър баланс. В момента, в който предната ни гума вече завие и подмине апекса, стъпи на долната част на пътеката, посока изход от завоя, ако теренът позволява, ако настилката е добра и наклонът не е много голям, можем в този момент вече да пуснем предната спирачка, а дори и задната, за да може колелата с максимално сцепление да се изтъркалят извън завоя. Но ако настилката е лоша и хлъзгава, продължаваме да държим леко спирачките до момента, в който не сме стъпили стабилно на долната пътека. И това е на практика основната техника за завиване по серпентини. До развитие на тази техника е завиването с повдигане на задна гума. Използваме го обикновено, когато пътеката е толкова тясна или има някакви препятствия, които просто ни пречат да направим плавно и с едно движение да направим основната техника да приложим. Тогава може, завъртайки кормилото в завоя, да натиснем по-силно предната спирачка, така че задната гума да се отлепи от земята и с крака и тежестта на тялото най-вече избутваме задницата малко, колкото колелото да се премести в по-удобна позиция и да се насочи към завоя. Това нещо е техника за напреднали. Добре е първо да се упражнява някъде в парк или в нещо при контролирани условия на хубава настилка, след което вече може да пробвате да я приложите и в планина. И с двете техники е забавно, която и да изберете. Гарантирам ви, че стига да я усвоите, много пътеки ще станат по-лесни за вас и ще завършвате каранията с усмивка и добро настроение. Очакваме ви в следващите епизоди.